Втория ден на шестото изложение «Транспорт и логистика» продължава при доста голям интерес от посетителски интерес, както и много полезни контакти се случват на всеки един щанд на фирмите. Току-що приключи лекцията «Интелигентни транспортни системи. Партньорство община-бизнес». Господин Кирил Желясков е главен директор браншови организации към Българска стопанска камара. Няколко думи за лекцията, която така и не можахме да... Но есенцията, ако може, и според вас каква е тайната на доброто партньорство между общината и бизнеса? Първо с няколко думи аз бих искал да поздравя организаторите на това събитие. Аз имах възможност да разгледам палатата, да видя това, което представителите на различни направления в бизнеса, в логистиката, в транспорта показват на своите щандове. Аз определено съм впечатлен от това разнообразие и от възможността да се търси практическото приложение на това, което е в залата, в практиката на развитието и на икономиката, и на регионалното ни развитие. Тоест, аз съм впечатлен от практическата насоченост на това, което показват изложителите на своите щандове в залите по време на изложението. Що се отнася до темата, по която аз съм тук, ние считаме за особено интересна и особено важна в няколко аспекта. Първият аспект е, че предстои един нов планов период от развитието на Европейския съюз. Нов планов период, в който ние определено чакаме финансов ресурс за подкрепа на идеите на предприемчивите хора в България, за подкрепа на българската икономика. И в този смисъл, това, което ние успеем да заложим сега в програмния период, в програмите, тръгвайки от общината и стигайки до националната референтна рамка, е от особена важност за следващите няколко години. Второто, което според мен е особено важно в контекста и на това, което аз поделих по време на изложението, е, че регионалното развитие и доближаването на нашите райони за планиране с това, което е като водеща постановка в Европейския съюз, водещите райони за планови райони в Европа, е изключително важно. Ние ще търсим възможността нашите райони в контекста на кохезията и сближаването с това, което става в Европейския съюз, да получат по-силен тласък, който според мен аргументира една по-голяма настоятелност при реализирането на средствата за регионално развитие в България за следващия планов период. И последното, което вече съвсем конкретно, ние от миналата година активно защитаваме позиции на българските предприемачи и търсим партньори в едно направление, което според нас може да бъде изключително полезно и за икономиката, и за индустрията, и за регионалното развитие, каквото направление са интелигентните транспортни системи. Оказва се, че в такива развити икономики, каквато е, например, германската икономика, това е едно направление, което се подкрепя изключително интензивно в планирането на тяхното развитие, регионалното им развитие, и се търсят изключително интересни решения в полза както на бизнеса, както на индустрията, така и на населението. И в този смисъл посланието, което аз направих днес, съдържащо се и в заглавието, това партньорство на регионалното развитие на общините с това, което е възможно да бъде дадено от бизнеса, е изключително важно, особено в контекста на нещо, което според нас определено има резерви, каквото е публично-частното партньорство. Така че ако трябва да завърша или да кажа още веднъж какво е основното послание, което ние искахме като Стопанска камара да направим чрез тази презентация, това е активиране на публично-частното партньорство в една изключително интересна и перспективна област, носеща висока добавена стойност, каквито са интелигентните транспортни системи. А малко повече за системите като приложение? В крайна сметка ние вече имаме наченки, аналози, каквито са центровете за градска мобилност. Тоест едно следение и управление на движението, което става на територията на едно населено място. Интересното в случая и модела, който ние видяхме от нашите германски колеги, е, че
Когато този център за мобилност се разпрострел в една малко по-голяма територия, излезе извън населеното място, достигне до обезлюдени селища или селища, в които живеят по-малко хора, или стигне до съответния туристически обект на специализираната форма на туризъм, тогава определено могат да се постигнат изключително интересни оптимизационни схеми за разходите, за транспортните услуги, които са жизненно важни за това какво може да стане в това селище или в този туристически обект. Тоест, една гъвкавост в транспортната услуга, минимизиране на разходите за тази услуга, а същевременно предоставяйки я на възможно най-високото ниво, което е в момента възможно с използването на информационните и комуникационните технологии. Невероятно интересни тенденции в управлението, които ако ние успеем да подготвим като проектни решения следващите година, 2-3, ние ще имаме възможност да търсим подкрепа и от оперативна програма Транспорт, и от специалното направление, наречено Хоризонт 2020, т.е. една огромна възможност за трансфер на иновации от другите страни към нашата действителност. И мисля, че при добри проектни решения ние ще имаме и добри реализации. И искрено ще се надявам, ако с такива послания ни активираме подобна активност с нашите партньори. Вие ще започнете първо с големите общини. Вероятно, логично, да. Вероятно. При това не бих казал, че и големите общини ще бъдат, може би, в началото. Все още нямаме конкретните точни решения. В София, има проблем с управлението. Естествено, но не искаме да излезем в една по-малка и по-обозрима община с тази разнообразност от общината към селищата, които са около нея. Какъвто е Кюстендил, примерно. Една активна община, но с много селища, където има наблизо, по 3-4 жители, които имат труден достъп до транспортната услуга. Или едно Панагюрище, или град Септември, община Септември. Тоест, ние вероятно ще тръгнем по пътя на пробите от по-малките селищни системи, за да излезем с едни решения. Вече започнахме конкретни разговори, например в Бургас, живот и здраве, София, вероятно. Това визира комбиниране на различни видове абсолютно, транспорт. Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Едно управление на възможностите ти да доставиш услугата, в която и да е точка от общината, по възможно най-добрия и най-евтиния начин. Ако трябва да го кажа с две думи. Благодаря ви. Всички се нуждаем от успех в това направление. Благодаря ви.